Лошо е това. Нали с това се прехарамаме яденето. С конете. 7-8 години съм с каруцата, и ако не и повече. Това работиме. Само с каруцата. Друга работа нема. Букуци свърляме, такива работи. На никой не пречиме, работиме си, изкарваме си прехранвата. 5 лева, 20 лева, 50, 100 и така нататък. Това ни е... Всеки ден това работиме.